Спасинки! Хубава ли съм, бе, Ванко? Спокойно, нищо ти няма. Остай за сега себе си. Виж с какво ще бъдем на бала. Някои хора чакат 20 години да им дойде тая красавица. Ама понеже баща им беше на свръзка и дойде на 19-та. Айде да ходим. О, Ванко, благодаря ти. За какво, ма? За това, че си истински кавалер и ми отваряш вратата. Ма какво ти става, ма? Шофьорската врата за яжда не мога да вляза, ма. Дръпни се да вляза, ма. Дръпни се. Карамел съм. Айде, влязай, ма! Сега казвай ми, кой от ъглите на триъгълника е наказан? Е, средния? Не, този, който е прав. Мисли малко, тапанар такъв.